Здравейте, приятели! Голямо удоволствие за мен да ви представя най-новата пръчка от серията Incult на нашия пазар, Zenak Incult M5 AS89 Master Hand. Значи, тая пръчка я чаках години. Преди време имах едно предложение към господин Ганчо Ганев Видракс и като официални вносители, както Иван Димитров, да се опитаме да дадем една идея на Zenak за пръчка, която да покрива малко по-добре диапазона на примамки, които обикновено се използват от нас в Гърция, наименно, да кажем, между 8 и 35 грама. Тъй като по това време те имаха в PA серията, в PA серията PA89 и PA90 с много голяма разлика, много голяма пропаст между работните параметри на пръчките. PA89 работеше доста добре с примамки до около 28 грама, докато PA90 за мен работеше над 23 грама. Но бяха с типичния лаврашки, типичния си бас строй. Искахме да бъде направено нещо, което да е в средата между двете пръчки. Не искам да ме разбирате грешно, не сме я измислили ние, не съм я измислил аз, върху нея няма моите инициали, но пък са написали Master Hand, което мен ме устроиха идеално. Може би след доста години така моята концепция за универсална пръчка за Гърция и тази на Zenak съвпаднаха, за което съм много щастлив. Няколко думи за пръчката. Работна дължина 2,67 при 180 грама. Тегло почти същата, измерих тази точно. 266,5 см е дълга, тежи 175 грама, има леко отклонение, което за мен е от към правилната страна. На някой от вас може да ви се стори, че пръчката е тежка, 180 грама. Не е. Истината е, че напоследък производителите започнаха да правят някакви нелогични състезания, поне за мен, относно тегло и при пръчки и при макари. Пръчка с тая дължина много трудно може да бъде балансирана при тегло от около 140, 50 и 60 грама. Ето го баланса на пръчката. Перфектно балансирана, изключителен туич, изключително туиченгова пръчка. Брутална работа с воблери по целия диапазон. Сега аз под 8 грама не съм е ползвал, обозначена е като 5, но не мисля, че има смисъл. При 8 грама е вече с достатъчно компромис, но все пак се справя. В никой случай не искам да ме разберете грешно. Не означава, че тя може да замени пръчки с акции до 20 грама при риболов на лаврак, да кажем, с примамки между 6 и 12 грама. Няма да го направи, но ще ви даде една свобода за действие с една пръчка на поле, тъй като аз години наред се опитвах в риболовите си да нося както си бас пръчка, така и леферска. Много често, когато съм излизал с си бас пръчката на поле, се оказва, че има лефери и не мога да ги стигна с примамки до 20 грама. Просто съм извън кастинг дистанцията.
И оттам обратно в колата, 3 км, взимам си леферската пръчка и се връщам на поле. При мен тая пръчка спести километри ходене. Абсолютно покрива работния диапазон. Относно горната акция от 35 грама искам да кажа няколко думи. Хората, които знаят философията на Зенак и са ползвали тия пръчки по-рано, знаете, че те винаги имат един аванс над посочения грамаж като горна акция на бланката. Може би на това се дължи и посолечната здравина на бланките, тъй като по този начин изолират до някъде грешка от спинингиста, използвайки пръчката в лимита й. Ако случайно закачите някакъв буклук назад, като може и клечка или тревичка, ще има лоши последствия за бланката. Така че тази пръчка определено има запас, сериозен запас, над посочените 35 грама. Аз лично съм пробвал до 37, няма никакъв. Гара в момента е 34,5 грама. Кастинга с тази пръчка е над 95 метра. Нали, при мен. Хубавите ми кастинги се получават над 95 метра, като аз не бих казал, че съм особено добър в кастинг. По-скоро съм на средно ниво. Познавам хора, които постигат доста по-добри дистанции от мен. Изпробвах я и с воблера. За съжаление не успях да ги снимам, тъй като панчерела е доста обрасло последните години. Опитах да снимам, не се получава. Имам броени метри преди да хвана някое буклуче. Не се получи, но с топлата малко по-късно ще се опитам да направя някакви видеа, за да видим, за да се ориентирате. Не знам сега да се получат както трябва. С силикони, поради същата причина, все още не съм я пробвал. Не съм много убеден, че ще се справи супер добре с силикони, тъй като в този клас пръчки, които съм пробвал преди, с силикони се справят по-добре високомодулни карбони, които имат доста по-ниско ниво на лакова защита, като например Snipe. Ето каква е разликата. Дано се вижда. Сега доста по-високо модулен е карбона при Snipe. Почти липсва лакова защита. Смятам, че ще се справи с силикони, но може би малко по-компромисно, отколкото на Twitch. На Twitch тази пръчка няма компромис. Няма да излъжа, ако кажа, че може би е най-добрата твичингова пръчка, която изобщо съм ползвал към този момент в този работен диапазон. Сега ще се опитам да ви покажа какви са разликите с Snipe, да кажем. Ето, това е разликата в дължината на дръжките. Около 3 см е по-дълга, по-скоро около 2,5-6 см е по-дълга. По същия начин е нагоре, работната част на бланката е по същия начин, с около 3 см по-дълга. Строя, секунда,
Значи това е Zenax Snipe. Е доста твърда пръчка, все пак за мен тя успяваше да обере луфта между ПА 89 и ПА 90 години наред успешно, но вече има по-добро оръжие специално за Sea-Bass. Ето го, класически Sea-Bass строй, изключителен връх, изключителен твич, брутална твичингова пръчка. Няколко думи относно RG системата. Разбрах, че е нова. Сега при Zenax Snipe мисля, че първия водач, където е основното съпротивление при кастинг, при RG системата, беше по-къс и с по-малко фи. Като аз лично имах проблеми тогава с големи шпули. Поради тая причина и този снайп, който ви показвам, е СК водачи. С по-големи шпули имах проблеми при RG системата на снайп. Реших да пробвам тук, защото видях, че на новата система има някакви разлики. И съм сложил в момента 5000 макара. Абсолютно никакъв проблем няма с кастинга. Тоест в това отношение има определено подобрение, тъй като макар че все пак може би оптимално е около 4000, при 5000 макара справя страхотно. Другото нещо, което е ново за серията Incult изцяло, е формата на макродържача. Някои казват хексагонален, не е точно хексагонален, но доста странна форма, която е невероятно удобна. И на мен лично ми изглежда малко по-евтино, отколкото при снайп. Съжалявам, но пък е в пъти по-удобен. И тук има едно, не знам точно как се нарича, което го нямаше преди в техните пръчки. Доста странно изглежда между другото, но върши страхотна работа. Много е удобно. Много е удобно. Към момента само позитивно мога да кажа за тази пръчка. Невероятна е пръчката. Наистина много добре балансиран, изключително твичингов род. Просто на твич, на воблери и с топ-вотър е съвършена. Сега за силиконите, както казах, имам известни съмнения. Това не означава, че няма да работи с силикони. Може би няма да работи с силикони на нивото, на което работи като Twitch. Нивото, което постига като Twitch и като кастинг са невероятни. Убеден съм, че работа и с Риби е същата, защото просто е много по-мека, отколкото снайп. Със сигурност откачанията ще са редуцирани до някакъв аспект. Благодаря много на Ганди, че ми даде тая възможност да буквално инстантно да я пробвам тая пръчка. Невероятна е пръчката. На Zenax мога да им кажа само аригато гозаимасу. Убийствена пръчка е. Надявам се да ви хареса. Искам да я пробвам скоро на поле. С Риби дано ми се отвори тая възможност. Ще ви държа информирани, ще опитам да направя някой друг клип относно провода допълнително. Приятни празници на всички!